Продължаваме с описанието и представянето на тренинга, на мастер-класа по-скоро, който ще се проведе през октомври и ноември за ръководителите на екипи в Reward Gateway. И сега, може да се чуете защо е в две части. Истинското обяснение, че без да искам, спрях записа на първата част, т.е. нямах идея да правя две части, но може би, вместо да се отказвам и да почвам от начало, казах, окей, какво по-добро от това човек да изгледа представянето, трейлера на предстоящия мастер-клас в две части. Та, това, което ни остана да покрия, е работната тетрадка с някои от другите теми. Последното нещо, което беше в предишния запис, беше така наречения perception gap. Как реагирате, когато нещата не се случват както очаквате. Другото нещо, през което ще минем, е различните зони. Сега, важно е и известно клишето за това, че израстването се случва извън зоната на комфорта или в зоната на комфорта няма растеж. Тук е една фраза, която много харесваме. Growth and comfort cannot coexist. И то наистина е така. И ще разгледаме коя... Повече хора се представят зоната на комфорта от зоната на израстване. Не е съвсем така. Преди зоната на израстването има зона на учене, а още преди нея е зоната на страха. Така че ще разгледаме, ще видим кои са вашите зони с конкретни казуси. Там, където усещате, че искате и трябва да има нужда да направите някаква промяна, обаче се включват някакви защитни механизми, извинения, липса на увереност или така нататък. Ще видим с конкретни казуси от вашата практика, където имате нужда да се придвижите напред. И това ще стане в работа по двойки. Знаете, в мастер-класовете, а и в обученията, които правим, винаги има работа по двойки с поемане на личен ангажимент и изследване. Ще използваме тази матрица, която ще ви подскаже. Нали, основното мото е control the controllable. Тоест, контролирате нещата, които подлежат на ваш контрол. Ще идентифицирате къде сте в момента спрямо определен казус, дали сте в зоната на стреса, в зоната на комфорта или в апатията и какво е необходимо да направите и ще поемете ангажимент към себе си да се придвижите напред. И последното упражнение, което ще направим, скъпи хора, в първия мастер-клас, който ще проведем на 23 октомври, едно любимо упражнение, нарича се отворени и затворени врати. Без да дам преклено много, всъщност ще ви дам конкретен пример за това как гледате, нали, друг ъгъл, под който може да погледнете на нещата, които се случват около вас, особено на негативните неща, като на една затворена врата. Но това умение и това мускул за развиване на устойчивост и издръжливост е просто да погледнем нещата по по-различен ъгъл, да ни заредят с енергия за това какво можем да подобрим. И нека да използваме конкретния пример с пандемията. Какво се случи на 13 март? Нали, извареното положение, затвориха се повечето офиси и така нататък. Тоест, и физически се затвори една врата. Обаче, коя е вратата, която се отвори? Лично за мен е вратата, която се отвори е на първо физически да си почина аз и моя екип. Отвори се вратата на това да се дадем сметка на първо място, че сме живи и здрави. Нали, да не приемаме нещата за даденост. Нищо не е, т.е. да сме малко по-смирени, малко по-благодарни за нещата, които ни заобикалят. И сега, когато работихме в къщи, особено първия месец, гледам на това, че някой ни е затворил принудително и гледам на това, че всъщност имаме възможност на 100% да гарантираме здравето си, т.е. да не се излагаме на риск и също време да си вършим работата. Как избирам да гледам? Че съм в затвор или че имам лукса да си върша работата, нещата, които искам и харесвам и в същото време на 100% да си гарантирам безопасността. Защото, както виждате, не навсякъде е така. Нали? Има хора, които работят в транспорта, в магазините и така нататък, които нямат този лукс да работят от вкъщи. И до голяма степен всичко е въпрос на перспектива. Така че това, с това ще затворя представянето на първата тема. Най-вероятно ще имаме подобни представяне и в началото на следващата година. Януари-февруари ще имаме нова тема, която ще обявим малко по-късно, но която може би ще бъде захранена и от разговорите и от самите мастер-класове, които ще проведем заедно през месец октомври и ноември. Така че това е от мене. Отново ви напомням,
да си така, прегледате студен душ за менеджери. Студения душ, нали, може да е нещо, което ви натоварва, стресира и нали, води до настинка, но може да бъде нещо, което да ви подобри имунната система. И точно това е нали, темата за резилиенс. Негативните неща или студените душове, студената вода ви депресират и отчаиват, или точно обратното, дали самочувствие, че можете да се справите да понесете всякакви трудности и, както казват вашите колеги в Лондон, fail forward. Това беше, скъпи хора, от мен представянето на първия мастер-клас, който ще проведем през октомври и ноември. Хубав ден ви пожелаваме, чакам с нетърпение да се видим в 9:30 на 23 октомври в Zoom. Хубав ден и до скоро!